Дойде папата на 6-ти, каза, номер 12 за ГЕРБ. Погледна младен и каза, номер 12 за младен. Така че имам доброто предчувствие, че наистина Пловдив област можем да имаме представител в Европарламента. Да пожелаваме на младен успешно участие в евроизборите и ние ще бъдем хората, които ще нам помогнем това да се случи. Благодаря ви. Младен ще ми откарне репликата. Ние ли сме най-добри, но по-добри от нас няма. Благодаря ви. Предоставям думата на заместник председателя на СДС и кмет на община Карлово, доктор Имен Ковайна. За да имаме успех в каквото и да е начинание, трябва да бъдем екипно, заедно. Трябва да преследваме една цел. Трябва да бием в една точка. Трябва да имаме едни послания. Трябва да говорим близки неща на хората, на нашите съграждани, за да ги мотивираме да излязат на изборите на 26-ти. Ние имаме няколко предизвикателства, с които трябва да се преборим на тези избори. Първото предизвикателство е да убедим дясно мислещите хора, тези, които през годините са гласували 90-те за СДС, след това една част за НДСВ, след това гласуват за ГЕРБ и една част за СДС или други десни формации, че трябва да упражнят своето законно право. Даже бих казал своята гражданска отговорност да я упражнят на 26-ти. Това ни е първото предизвикателство. Второто предизвикателство. Да ги убедим, че въпреки жестоката компроматна кампания, аз правя избори, както и много голяма част от вас, може би 20 години и повече, участваме на различни нива. Така подготвена и добре прецелена компроматна кампания скоро не е имало. Това значи, че тя се ръководи от център, от хора, които безспорно са свързани с службите, бившата държавна сигурност и не само българските служби, хора, които са преценили удара на такова ниво, че всеки един гражданин на България да го прецени по своя джоб. Разбирате ли за какво говоря? И на този удар ние трябва да отговорим. Да отговорим как? Като преодолеем тези предизвикателства. Очакваната ниска активност и на второ място да накараме десния избирател да подкрепи нашата листа с номер 12. Нашия кандидат има необходимите достоинства и аз смятам, че той заедно с останалите 16 на 26-ти бюлетина номер 12 ще ги бие, ще имаме победа и по моята скромна прогноза 5% от това. Благодаря ви за вашето внимание. Моето удоволствие да дам думата на Младен Шишков. Аз вече съм оптимист. И не съм оптимист само за това, че днешната социология показва, че ние вече убедително водим с проценти половина, които всъщност не са проценти половина, са много повече. Това ще се го кажем накрая. За мен е важно, че виждам позитивни погледи, хората вече се настроят позитивно за предстоящите избори и за това, че трябва да подкрепят правилната формация. Знаете, две години ни атакуват безпрецедентно. Две години не са спирали. Всеки ден последователно, системно, безкомпромисно, ден след ден те си измислят някакви скандали за нас. Две години. Това неминуемо повлиява до голяма степен на общественото настроение. Няма как две години да те мачкат и ти две години да устояваш. Но въпреки това, след тези две седмици, които направихме по населените места, аз виждам, че ГЕРБ отново започва да набира сили и съм убеден, че след една седмица ще бъде още по-напред в социологията. Искам да кажа няколко неща за вас. Защото аз знам, че вие сте ядрото на ГЕРБ и на СДС. Знам, че вие сте хората, които ще бъдете нашите посланици сред вашите приятели и близки. И често ви задават въпроси, на които вие не можете в момента да отговорите. Именно отговорите на тези въпроси съм ги подготвил в тази презентация, като се надявам, че накрая ще остане малко време, ако нещо съм пропуснал, да имате възможността да поставите въпроси, защото
Това не е важно, да получите отговорите на вашите въпроси. Ние затова сме останали тук пред вас. Не да ви убеждаваме да гласувате, защото аз съм убеден, че вие ще гласувате. Но да ви убедим, така че да знаете вие как да убеждавате другите хора. Бих искал да кажа с няколко думи какво направихме ние в този мандат в България, за България. Изписал съм го на слайд. Неща, с които ние можем спокойно да се гордеем и да не се притесняваме, напротив, да ги показваме и всеки ден да ги казваме на хората. Започваме с увеличението на възнагражденията на учителите. Ангажимент, който поехме и изпълняваме много точно и ясно. До края на този мандат нашите преподаватели ще получават два пъти по-високи заплати, което е предпоставка за повишаване на качеството на образованието в нашата страна. Темата с образованието беше сложена на масата, темата с образованието беше оценена. ГЕРБ каза, това е най-важното за нас, образованието. Започнахме работа. Увеличаването на заплатите на администрацията. Всеки един от вас, който работи в администрацията, започва да усеща по етап 10% тази година, още 10, до година още 10, което пък също създава една конкуренция за частния бизнес, който частния бизнес воля не воля ще трябва и там да отговори на това предизвикателство. Така че това е стъпката за увеличаване на доходите на хората като цяло. Това е правилната посока. Приехме един много важен пакет от социални закони. Закони, които бяха оставени така в чекмеджето дълги години. Дълги години не се говореше за хората с увреждания, не се говореше за болните деца, не се говореше за възрастните хора, на които ние вече с този пакет направихме така, че всеки според неговите индивидуални потребности ще бъде оценен и ще получи адекватна помощ от държавата. Това го направихме ние и няма какво да се срамуваме. Въпреки, че ние сме дясна партия, ние сме дясно-центристка партия. Ние работим и за социалния статус на хората.